се Сабин Радев, на 29 години. Международен шофьор съм от 5 години, от които 3 работя в Дискордия. По принцип казвам DAF в фирмата, но в състезанието София Бургас София участвах с Volvo. За икономично шофиране максимално използвам темпомата на камиона и максимално, където е възможно, движение по инерция. Ръчно управление на скоростната кутия използвам само в крайен случай, като се стрема да ги превключвам в зелената зона на оборотомер. В зависимост от камиона, който управлявам, използвам ретарда или моторна спирачка. Казвам се Стоян Хаджиев. От 15 години съм международен шофьор. Работил съм преди в Балкан Азия Транс. Тук съм близо 2 години в Дискордия. Първоначално се качих на Volvo, когато дойдох в Дискордия. Но след това се прехвърлих на Scania R410, която много повече ми хареса. И след това съм вече година и половина само на Scania управлявам в Дискордия. На 55 години съм. Колата, когато се управлява, не трябва да се подава рязко гъста. Трябва плавно потегляне, за да дава тази икономичност. По принцип, за да дава и повече икономия, я използвам в автомата, да кара на автоматично. Защото тя си по-определя, компютър определя по-добре. Системите за водача ги използвам, защото по-ефективна работа се оказва на двигателя и спирачките не ги ползвам. Крачките спирачки. Казвам се Адриан Бригов, на 35 години съм. Международен шофьор съм от 3 години. Работя от Дискордия от 2 години и половина. Да, вкарам от август месец 2018 година. На състезанието в флотата на Дискордия между DAF станах втори. Разходът, който постигам, е благодарение на това, че тръгвам плавно. Гледам да приключвам скоростите до 20 км, докато мога, защото кутията е заключена и след това компютъра не ми позволява. Гледам да карам камиона колкото се мога повече по инерция, също това смъква много разхода. Гледам преди излизане от магистрали, да предвиждам ситуацията, да отнемам крака от гъста, да може камиона сам да се намали до... да се смъкне скоростта и после аз вече му помагам малко с спирачка. Преди баирите гледам да му изключа еко режима, да може да върне на предавка, понеже кутията е заключена и аз нямам достъп. Но когато се изключи еко режима на камиона, връща една предавка надолу и камиона вече върви по-добре в баира.